Вече един. Хайде, служи. Служи на главичката. Служи на гушката. Не така се прави. Чакай. Опа. Тя съдържа милиарди звезди, простиращи се на невероятни разстояния. Добре, добре. Дали те снима на камера за това неща. Топ, чакай. Се нуждаете е енергия. Не спеши се да пинг. Дори никога не сме се замислили. Всички знаем какво е енергията. О, ето виж. Ало. Ало, кажи бабо. Жълицко маймуна. Ало. Да, кой кажи? Кой е? Ало. Бабо, ти ли си? Ало. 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 Не му взимам. Да говори, айде. Дай го на бати да говори с бабо, кажи. Ало, бабо. Ало. Ало. Дай. На, кажи, заповядай. Ало. Кой е? Кой е? Ето тук си го метна.